Да. Берем сини боровинки. Ето, това са сини боровинки. Те са червени, тия, ама няма нищо. Гледаме вътре в планта. Open the plant. Оп! Албастро. Еги неколко албастро. То няма друго албастро, ама. Червени. Фърляме ги на земята. Гаден драпер. Добър ден. Я, надникнете през това и кажете, имате ли червени боровинки? Много смело. Колече, то албастро. Комшо, албастро има ли при вас? Само тото албастро. Къде е тото албастро? Албастро. YouTube. Open the plant. Гледаме вътре. Грижа ля пижос. Ай, грижа ля гювеч. Няма нищо. Нема ниц, вика. Албастро. Бъркаш вътре в планта. Ровиш, гледаш червено. Дръпаш го изгнило. Рабиш. Рабиш на драпера, рабиш. На норма. Двечки тука, трички там, зеленички, червенички. После ги чекирваш касетката. Радваш им се. Даш ги на трейлера и свърлят ти половината и те викат за 3 панетки, защото нямаш грамаж. Да. Драперче. Ужас. Не ставай за мармаладче, няма сладост. Ето тук има синьо, бе. Синьо не е истина просто. Някой го е пропуснал. Браво! Само да не държа сега да има този буклук. Поне той се моля. Как буклук, бе? 6 паунда ви дават за касетка. Вие луди ли сте? Той не е буклук, бе. Това е най-високата цена, която са давали на рабиш. Ага, ето. Боби каза. Тото албастро. Но грижа ля пижос и ля гювеч.